Здравейте на всички! Вие сте с поредицата на Electric Extreme, бизнес с електрически мотори, където говорим повече за бизнес частта на нашите проекти. И днес това, за което искам да говорим, е как финансирах Electric Extreme. Ще ви разкажа историята за това как стигнахме до тук. И това може да отползва за всички хора, които са бъдещи предприемачи или настоящи, които се чудят как да наберат капитал за бизнеса си и как да осъществят проектите си, понеже знаем, че идеите много често се осъществяват и с помощта на финанси. Не е единственото, финансите, разбира се, не са единственото, но са едно парченце от пъзела, което трябва да правилно да знаем как да подредим, за да може да ни се получат нещата. Преди да стигна до това как набрах самия капитал, ще почна малко назад с предистория за това какво представляваше моя бизнес преди да вземем моторите, защото всъщност той съществува от преди това. 2019 година, когато исторически парк отвори, аз купих велосипеди, които да отдаваме под наем. Част от тях бяха електрически, част от тях бяха обикновени велосипеди. С идеята тук да ги отдаваме под наем, хората да карат от исторически парк до селото, където са къщите за гости и обратно да имат един такъв удобен транспорт. Това, което обаче не бях преценил тогава, е, че все още няма много добре изградена инфраструктура за хората, които искат да карат колело. Много често им се налага да карат по пътя, където има коли, камиони и затова видях, че по-добре да се насочим в момента към горските маршрути, където няма коли, няма кой да ни притеснява. И по-специално към електрическите велосипеди, защото те позволяват на по-голямо количество от населението, честно казвам, да кара в планината. Много хора нямат тренинг, нямат възможността или дори да имат възможността, не биха се убедили самите те да яхнат колелото и да карат в гората, ако то няма нещо, което да ги подпомага, т.е. електрическото колело. И така започнах да гледам повече обяви за електрически колела, понеже знаете, че новите такива са скъпи и си казах, добре, нека да видя в OLX какво продават. И докато търся обяви, реших да видя, добре, кои са най-скъпите електрически колела, които се продават в OLX. И тогава ми попадна една обява за Soron Lightbee, който беше версия X. Това е първия мотор, който всъщност пристигна тук на исторически парк. И тогава цената му беше някъде, не си спомням колко. Близко беше до 8-9 хиляди лева, нещо в този диапазон. Съответно, аз не си бях предвидил такъв бюджет да купя такъв мотор и се обадих на собственика и му казах, виж, на теб каква ти е идеята, понеже видях, че имаше две обяви и двата мотора, единия беше малко каран, примерно на около 600 км, другия мотор беше чисто нов. И аз го питах, добре, каква ти е идеята с тия мотори? И той каза ми, на нас идеята ни е да ги дистрибутираме. И аз му казах, виж, идеята, която имаш ти е супер, но такъв мотор се продава чрез изживяване. Съгласен ли си аз да взема този мотор, да го отдаваме под наем, ще си делим печалбите 50 на 50 от наема, аз ще покрия, ако има някакви щети по мотора и по този начин можем да наберем клиенти, които пък всъщност, карайки веднъж този мотор, да им хареса толкова много, че да искат да си купят. И така след една среща, която си направихме на живо и в София, договорихме условия, подписахме договор и аз взех мотора, за да го докараме тук към исторически парк. И интересът към него беше огромен. 2020 година, в времена на пандемия, септември месец, края на сезона, когато няма туристи, това моторче на нас ни изкара 500 лева, което до тогава нямаше нито едно колело, което да е направило такъв резултат за нас. Аз тогава давах мотора на километър, давах го по левче на километър, за някакви смешни цени, просто исках да тествам дали има интерес. И наистина имаше много голям поток от хора, които искаха да го карат, включително имаше момчета, които идват по трима от София, за да се редуват да го карат. И аз си казах, добре, гледай сега, ако ние вземем повече мотори, ако тези три момчета имат три мотора, които да карат, те няма да се редуват, което значи, че те няма да са ограничени в това всеки да дава зор на другия, давай слиза и сега аз да карам, а тези хора ще могат да се качат на моторите, заедно да отидат някъде и да имат едно супер изживяване. И тогава беше повратният момент, в който аз си казах, аз трябва да взема за до година повече мотори. И се чудех колко мотора да взема. Първото число, което ми възникна в момента, добре, нека да взема 5 мотора. Ако взема 5 мотора, доста по-добре от един, ще могат по няколко човека да карат. Но после се замислих, че 5 мотора не е най-оптималната бройка, защото ако трябва да има един човек, който да води, припомням ви, че не съм купил първия мотор, т.е. не разполагаме с 6, а с 5 мотора. И ако има един човек, който трябва да кара, който да води групата, оставаме само с 4 места. Наистина има по-големи групи, които могат да дойдат. Няма как да правим тимбилдинги само с 4 мотора или ще бъде с 4 участници, ще бъде много ограничено. И тогава стигнах до бройката 10 мотора. Понеже с 10 мотора наистина обхващаш голяма част от групите, които ще дойдат, защото рядко има по-голяма група от 7-8 човека, която ще дойде,
но ако ти дойдат дори 3 по-малки групи от по 2-3 човека, ти можеш да ги поемеш. И така стигнахме до извода, че трябва да вземат 10 мотора, които да ги отдаваме тук под наем, плюс стария договорихме с първоначалния собственик да го запазим и решихме да вземем 10 нови мотора. Като тук вече това, което се оказа е, че собственика на първия мотор всъщност не е официалният дистрибутор за България. Аз се свързах с официалния дистрибутор за България, беше забавно, че просто супер случайно се запознахме с него в правилния момент. И новите мотори, вече 10 мотора, които ги отдаваме тук под наем, ги взех от официалния представител, понеже исках да имам гаранция. В случая тя е 2 години, 20 000 км за нашите мотори. И това цялото удоволствие ми струваше около 100 000 лева. Сега някой тук ще каже, да, ти си имал отстъпки. Окей, припомням ви, цената на един такъв мотор тогава беше по каталог 9700 лева за един мотор. Каквито отстъпки да сме имали, имахме доста други разходи, защото трябваше да купим контейнери за склад, трябваше да купим друго оборудване тип каски и протектори, трябваше да купим GPS-и за всички мотори, да им направим гражданска отговорност, понеже те са с регистрация като мотопеди. Така че имахме доста съпътстващи разходи и грубата сметка, която ще обсъдя в това видео, са 100 000 лева, което е така, с 100 000 лева може да се стартира този бизнес. И сега, тези от вас, които ме познават, знаят, че аз бих могъл да продам част от моите активи, които имам, понеже аз от 15 годишна работя като финансов консултант, натрупал съм определени активи, но аз избрах да не продавам, да кажем, имоти, които имам или дялове от фирми, акции и така нататък. Реших да не ги продавам. Защо? Защото когато съм направил дадена инвестиция, примерно когато съм си взел някой инвестиционен имот, идеята ми с този имот е била той да изкара определени пари за определено време, в най-добрия случай аз да го задържа и той да продължи да създава един такъв поток от пасивни доходи. И ако аз в зародиша на тази инвестиция аз я убия, то какво ми гарантира, че и следващата инвестиция, която аз правя, в даден момент няма да реша да я заместя с нещо и така се получава, че човек буксува на едно място, замества старата си инвестиция с някоя нова и никога не знае дали ще стигне до момент, в който неговите инвестиции да потръгнат. До момента моите вложения се движат добре, стойността им много е нараснала. Някои от тях след броени месеци буквално започват да създават пасивен доход и не исках аз да замествам, все едно да си продам имоти, акции и така нататък, да ги продам, за да стартирам бизнеса си. И тогава идва въпроса, добре, как да си финансирам тогава за покупката на моторите, тези 100 000 лева. Ако отида в банка да им искам пари, няма да ми дадат. Защо няма да ми дадат? На първо време, по това време съм на 22 години. Имам не чак толкова трудов стаж натрупан и с не чак толкова големи доходи. Докато, знаете, банките обичат хора на трудови договори, не харесват много предприемачите, за тях предприемачите са риск, който те не искат да поемат. И стигам до извода, че аз няма да мога да взема заем от банка, но си задавам просто добре, кой друг би могъл да вземе заем от банка и каква би му била мотивацията да ми даде този заем на мен, аз го ползвам да си развивам моя бизнес. И на кой човек банката ще му даде 100 000 лева заем, понеже не на всички банката би дала 100 000 лева кредит, било то потребителски или ипотечен. И си казвам така, добре, много по-лесна задача би било да разбия, нека да не са 100 000 лева от един човек. Нека да са 10 000 лева от 10 човека. Мога ли да намеря по 10 000 лева от 10 човека, които да изтеглят кредит, аз да го плащам този кредит от мен, нали, самия бизнес да се изплаща и каква би била мотивацията на тези хора да го направят. И тогава това, което направих, беше намерих достатъчно хора, с които да финансирам този бизнес, които те да изтеглят потребителски кредит, с нашата оговорка аз да го плащам и да им давам някакъв малък пасивен доход на месец, което беше супер за тях, понеже те имат един кредитен потенциал, който не го използват, а сега използват го без да дължат каквото и да е на месец. Обратното, вместо да плащат кредите, получават пари за това, че използват своя кредитен потенциал. Така че това е накратко историята как финансирах бизнеса си. Защо реших да го направя с партньори? Всъщност има и много плюсове на това да правиш бизнеса по този начин с партньори. Колкото повече хора са ангажирани с един бизнес, на толкова повече хора им пука за този бизнес и те са готови да го рекламират. Много от моите партньори ми помагат с техни контакти, които имат, знания за това как се правят различни неща, дават идеи за това какво можем да направим, ангажирани са и всъщност това дава един допълнителен тласък на бизнеса. Също така в момента, в който взехме кредитите, това, което аз знаех е, че се задава много голяма инфлация.
което в момента се осъществява с пълни темпове, виждаме колко много поскъпват нещата. Дали имам планове да върна предварително кредитите? По принцип, да, би било добре да ги върна предварително, но като гледам в момента ситуацията с инфлацията, дори би било още по-добре, ако бизнеса си има едни така стабилни приходи, които да можем предвидимо в бъдещето постепенно да си изплатим кредитите, защото ще изплатим много по-малко пари на практика, като покупателна способност на парите, които ще дадем на банката. В момента, само ще дам пример, ако 9700 беше цената, на която сме купували ние по каталог моторите, в момента вече е 9900, но англичаните продават на 11800. И следващата доставка, която ще има, говорим в лева, следващата доставка, която ще има за мотори, съм абсолютно сигурен, че ще е на много по-високи цени, поне с 1000 лева нагоре. Или само това, че ние сме си купили моторите на време, ние сме спечелили, защото ползваме един актив, който в момента вече струва много повече. Това е, което исках да ви споделя за финансирането на бизнеса, понеже доста хора са ме питали, Георги, как си финансирал бизнеса си, как аз мога да си финансирам проекта. Това е, винаги има начин да финансирате, да намерите пари за това, което искате да направите. Просто трябва да сте сигурни, че ще си изпълните ангажиментите към вашите партньори и инвеститори и да сте си направили един бизнес план, който да може да го изпълните. Ако ли не, ако не сте сигурни в това, което правите, то поне трябва да сте сигурни, че имате друг начин да погасите тези кредити, някакъв друг поток от доходи, които да покриват вашите месечни разходи. Това е, което беше от мен за днес. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ги споделите в коментар. Приемам всякакви идеи, които имате. Направил съм този канал, за да може да има една такава двустранна комуникация. Не просто да сте наши клиенти, но всъщност да сте участници в развитието на този бизнес. Нека това да бъде един експеримент, който да ви даде и на вас опит за вашите следващи бизнес проекти и да бъде полезно за повече хора. Споделете това видео с приятели, харесайте страницата, абонирайте се и ще се виждаме скоро в канала на Electric Extreme. До скоро!